За доктор Пепа Караджова това е първа мисия зад граница. От година тя е лекар във военното формирование във Враца. Предизвикателство е адреналина да замине за размирна страна с непознати хора, различен климат и заболявания. Но опитът, който трупа, е безценен за бъдещата й работа. Всъщност те учи на по-голяма дисциплинираност и отговорност, защото в една размирна държава, като шеф екип, аз носих отговорност не само за себе си, но и за моя екип. И въпреки, че бях най-младата от целия екип, трябваше по такъв начин едновременно да изявам респект, но и да сме в приятелски отношения. И в една размирна държава винаги трябва да си нащрек, да внимаваш какво правиш и трябва да имаш доверие на екипа си. Българските медици се грижиха за здравето на около 200 военнослужащи от различни националности. Освен за профилактиката и лечението на типичните за района заболявания, на екипа се наложи да извърши две евакуации до болница в Бамако. За първи път наистина ми се случва в моята практика за да направя медивак. Наистина адреналина беше много голям. Съм много благодарен на моя екип, защото се справиха изключително професионално. Всъщност в този момент наистина не мислиш за ЕСОПИТАТА и за административните неща, които трябва да направиш, защото те са прекалено много. Започваш, всъщност мислиш единствено за пациента. Преди да заминем имахме специална награда от генерала, която е на мисията за заслуги към мисията, което е много хубаво. Най-важното е, че пациента е добре. Престоят на българските медици в Мали съвпадна с президентските избори в страната, което допълнително усложни обстановката. В различни райони зачестиха нападенията от страна на ислямски групировки. Като цяло преди да замина, естествено, че се притеснявах, тъй като не знаех точно къде отивам, какъв е рискът и каква охрана имаме на базата. Но след като пристигнахме там, видяхме базата се охранява. В момента има нови ЕСОПИТА, които забраняват всяко едно излизане поради нивото на сигурност. Мога да кажа, че съм се чувствала безопасно в базата. След ротацията на български екип пое медицинския пункт на щаба на операцията на мисията на Европейския съюз в Мали.